Вие знаете ли как се дава мат с два офицера? Днес ще ви покажа този пример. Белите трябва да координират двата офицера, като единия контролира белите полета, а другия черните. Ето го и нашия първи правилен ход. Офицер бе 3 шах, офицер C3 шах. Ето тук режем половината дъска реално и черните трябва да изберат в коя посока ще поемат. След като изберат посока, решаваме да активизираме царя и да лимитираме още черния цар. Царя D6, царя E2. Както виждате, преследването става основно с царя. Офицерите само помагат, като режат един след друг. Следва белия, реже тук. Виждате, всичко това е под контрол на белите. 7, цар D5, цар D8. Черният няма достъп на тези полета. Това не е страшно. Идеята е да го закараме в ъгъла. Оттам нататък правилният план за игра е нашия цар трябва да бъде на конски ход от ъгъла, за да настъпи мат. Съответно режем, оставяме едно поленце свободно, като порядъка на ходовете трябва да е шах и тогава мат. Съответно в момента се нуждаем от изчаквателен ход, иначе тази позиция се нарича пат, когато противника е на ход и няма къде да премести. Съответно след изчаквателния ход офицер F5 всичко е форсирано. Офицер D6 и бум! Офицер E4 мат. Последвайте ме и за още матове.